1993 година Аскер в категория Изгряваща звезда получава Радост Костова. Тя е наш гост днес. Добре дошла, Радост. Много ми е приятно. Да, на мен също. След толкова години от този тържествен миг на получаването на наградата, какъв е твоя спомен? Иска ми се да се върнем максимално близо до съобщаване на трите имена на тримата номинирани. Как се чувстваш ти в този миг? Абсолютно вълнуващ момент. Красив, незабравим миг. Това, ако някой неглижира тези награди и каже, че нищо особено не е, аз съм скептична. Изключително вълнуващ и приятен, незабравим миг. Аз го помня малко от преди самото съобщаване на имената. Тогава, 93-та година, аскерите изглеждаха малко по-различни. Имаше специален дрес-код. Всички ние се подготвяхме много специално за тази вечер на аскерите. Нямаше места. Реално аз можех да вляза защото съм номинирана, но Галин Стоев, Емил Марков, който беше мой партньор, те нямаха места. Благодарение на Редена Вълканова успяхме да се здобием с покани и аз много държах те да присъстват, защото това е съвместна работа, това е нашите общи сърца. И на тръгване очаквам, така всичко е много тържествено, много вълнуващо, много красива подготовка. Някой казал на Галин, Радост няма да получи. И Галина идва при мен и казва да си тръгваме. И аз му казвам, не, няма да си тръгваме. Ще влеземе. И бях номинирана с Камен Донев и с Николай Орумов. Много е важно с кой се номинира. Изключителни, времето доказах, изключителни актьори. И за мен беше изключителна гордост, че съм номинирана с тях. Бях обещала на Камен да му дам каската на Аскера. Не му я дадох, до сега ми се. Но вълнуващо е. Вълнуващо е това очакване. Не толкова защото получаваш награда, а защото са видели колко специално си сложил сърцето и умението и труда ви общия, любовта ви в един спектакъл, в една роля. Оценката на колегите, това, че е видяно, че е забелязано, превръща този момент в изключително специален. Огромно вълнение. Да не говорим, че става дума за госпожица Юлия, което е класика и което по цял свят се представя и е страхотно изпитание за всяка актриса да изиграе тази роля. Може би и мечта на всяка актриса или на повечето актриси, но една от мечтаните роли във всеки случай. Така е, само че аз правя малко отклонение от може би другите актриси. Аз никога не съм мечтала за конкретна роля. Нямам тази нагласа. Не мога да кажа, искам да изиграя това и това. Единствената роля, за която съм мечтала, е Сирано дю Бержерак, защото абсолютно мъжки персонаж. Много ми харесва, но нямам. Дори всички знаеха, че аз ще бъда госпожица Юлия, т.е. в разпределението на Галин. Аз не вярвах и не знаех. Да, тежка роля, изключителна роля, но за нас беше един незабравим миг. Това са от подаръците в живота, които просто ти се дават. Може да не си ги заслужил, може да имаш много пълноценна кариера и да не получиш такъв подарък в точния момент, точните хора, точната пиеса, точната енергия и време. Искам да кажа, че за 93-та година това беше изключително впечатляващ период за българския театър. Нямаше едно лошо представление.
Нямаше. Театъра, като нахално млад, все едно, маршируваше по всички сцени и това не го казвам само за столичните театри. Изключителни неща се появяваха. Заглавия, които са копнели творците да правят, тогава ги правяха. Изключително време за театър. Надеждата и вярата беше много голяма. И това караше творците да летят. В този смисъл и много навременни са били тези награди. Да. Съвсем младички, на 3 години, от 91-а съществуват. Точно така, точно така. Така че колко навременна, колко дълновидни са били хората в Академия Аскер, колко навременно са решили, че трябва да дадат своя дан по този начин към публиката най-вече, защото всичко това се прави за публиката и също да забележат, защото е невъобразимо хубаво да те забележат и да оценят професионализма ти. Най-хубавото нещо, което може да се случи на човек във всяка една област. Така е. Така е. Ти си направил стъпките. Ти си направил собствено постижение. Затова те забелязват. И е много важно. Спомням си, че след наградите Националното радио взимаше интервюта и темата им беше жива вода. За мен тогава, в този момент, Аскера беше жива вода, която те кара да вярваш, да искаш още, да надминаваш постигнатото, да постигаш. Казвам вълшебни времена. Разберете ме правилно, в това няма носталгия. Няма носталгия. Просто вълшебно време за изкуство. Всички бяха озарени и можещи. Всички. Наистина. Толкова е хубаво това, така да продължи. Ето вече 30 години успява Аскера да просъществува, да запази гордата си осанка и всичко това, което стои зад него. Слава Богу, няма пробиви, няма падане на вкуса, няма падане на критериите. Компромиси няма през годините, слава Богу. Когато се допусне компромиса, според мен тръгва деструктивно. Аскерите са се опитвали винаги през годините и са успявали да държат обективна гледна точка. Наистина, това е най-доброто. Разбира се, винаги ще има аз предпочитам това или това, но номинациите са постижения. Така е. Те са отликата на сезона. Това, което наистина се забелязва, наистина е постигнато много. Достойна работа. Достойна работа. Да са живи и здрави. Да. Как продължи после вечерта? Имаш ли спомен, като излезе на сцената? Какво каза? На кого благодари? Да, спомням си всичко детайлно. Йосиф Сърчаджиев ми връчи Аскера. Аз бях толкова притеснена, че през цялото време в движението до сцената си надувах бузите. Исках да махна и спрях, махнах на Камен и на Николай, защото те заслужаваха, също имаха много хубави роли. Да, малко нахално благодарих. Казах, благодаря на Фондация за Аскер за проявения добър вкус. И съответно и на всички свои приятели благодарих, защото за подкрепата им през годините, за това, че без тяхната подкрепа не бих могла да съм тук, което включваше и Мил Марков, и Галин Стоев, и всички други мои приятели. Това беше. След това, разбира се, почти целият клас на Коко Азарян, Маравиля, Стевка Янорова, Койна, Русевия Куркински, много. Цветан Алексия, Фарадена Вълканов, една голяма компания. Отидохме в Ялта и купонясвахме до сутринта.
Кой се зарадва най-много извън твоите състуденти, разбира се? А тогава Госпожица Юлия беше копродукция между Сливенския театър, драматичен Стефан Киров, и между Младежкия театър. Смея да твърдя, че в Сливен колегите ми бяха много щастливи и бяха горди. Разбира се, семейството е това съкровенните моменти. Тогава не се излъчваха директно, само по националното радио се съобщаваха кой печели и така нататък. На следващия ден, на 24 май, се излъчваш. И съответно моето семейство не знаеше до 24 сутринта. Баща ми се обади, светла му памет, той почина тогава, месец след моя аскер, и каза: какво става? Но много деликатно. Да не би... Готов за всякакъв отговор. Да. Аз казвам: взе право. Гордее се с теб, моето дете, като всеки родител, който би казал на детето си: това е бащината радост на семейството. Какви хубави спомени имаш от тогава и колко всеки ги има. Са ти ясни спомените. Някои не си спомнят как са излезли на сцената, какво са казали, на кого са благодарили, на кого са забравили да благодарят. Но във всеки случай, като цяло спомена е много прекрасен. Аз се отдадох на удоволствието. Аз се отдадох. Нали, казвам тази увертюра, в която почти бях ме влезли да не спечеля, въпреки че аз бях вътрешно убедена. Това са интуиции. Да, така е. И се отдадох на пълното преживяване на този момент. Много хубаво. Да. След това как тръгна съдбата ти в театъра? Каква роля изигра този аскер? Изигра ли роля? Насочи ли вниманието към теб? Започнаха ли повече хора да се интересуват от теб, да ти предлагат разпределение? Не мога да съм категорична. Насочване върху мен като актриса имаше още с изиграването на тази роля. Аз, разбира се, всеки млад човек си представя фантастични неща, след като получи аскер, че ще завалят страшно много ангажименти, ти ще избираш с кого да работиш. Това не се случва. Не е така. Но това не намаля значимостта на тази награда. Започват да се редуват, като във всяка актьорска съдба. И много трудни моменти, и много красиви моменти, но аз съм срещала много изключителни режисьори в живота си. И затова съм благодарна на съдбата си. Не толкова количество, колкото качествени срещи съм имала. И съм благодарна, наистина. И това са все срещи след Госпожица Юлия, все пак? Да, и след наградата? Да. В някакъв смисъл те са... повлияват. Разбира се. Казвам фокус. Да. Фокус е самото постижение, самия спектакъл. Разбира се. Но не се случват неща с магическа пръчка, това искам да кажа. Разбира се, това вече зависи от теб. Да. Следва човешката актьорска съдба. Какъв е твоя рейтинг, който даваш на тази награда, специално за категорията изгряваща звезда? Тя е важна, защото дава тласък на младите актьори. Нали? Или още не си достатъчно зрял, за да се бориш с по-опитните, по-доаените, да кажем, в българския театър, но тя е значима като тласък и вяра. Вярваш, и самочувствие. Вярваш в таланта на този човек вече. Да. И го обявяваш. В този смисъл е много важно. И след това вече като разпределение, като срещи твои в театъра с режисьори,
с екипи, с драматургия. Какво ти се случи? Какви бяха срещите? Те по един или друг начин опитваха ли се да гонят нивото или образа, амплоато от госпожица Юлия, или... Първоначално се тръгна в тази посока, но мисля, че бързо я парирах. Мариана Крумова ми беше казала: внимавай да не те възприемат цял живот като госпожица Юлия. Защото се опитаха мен да ме възприемат като Албена. И това е актьорска смърт, реално. Ако го позволиш. Разбира се, че в началото да, но не. Различни роли, различни текстове. Аз съм благодарна, че с Галин много дълго време работихме заедно. И той не ме разпределяше типажно. И това беше много важно. С Иван Пантелев също съм работила. Бина Харалампиева съвсем различно и така нататък. Но стремежа, личния, да постигнеш това ниво и да го минеш, остава винаги. И съответно, ако не го постигнеш, една тиха неудовлетвореност. Защо не можех да скоча повече? Има голямо удовлетворение в разнообразието от роли, нали? Да. Има ли роли, които си отказвала? Да, има. Или не до край вярвам на режисьора, или не съм готова. От гледна точка, че не проявявам любопитство към този текст. Той в този момент не ме вълнува в достатъчна степен. И съм отказала, да. Има ли някакъв знак, четеш ли някакъв знак, че тогава в Сливенския театър толкова са ти се зарадвали и към днешна дата ти си директор на този театър? Аз съм от Сливен. Това не е без значение, разбира се, но в един момент за мен стана по-важно да менажирам, да развивам таланта, да се опитвам да развивам таланта на по-младите колеги. Разбира се, малко по-трудна стана ситуацията в Българския театър. И е много рисково, ако няма кой да се погрижи за твоето развитие, актьорско, да ти дава различни роли, добри текстове, добра режисьорска провокация, може да останеш, да не се развиваш с необходимото темпо. И това беше основното, което ме накара да кандидатствам за директор на Сливенския театър. Играеш ли още активно? Не. Не мога да кажа, че нямам предложение. На този етап, когато не съм дала възможните шансове на артистите от Сливенския театър, аз нямам право. Поне аз така го разбирам. Не е редно да заграбвам добри роли, добри режисьори, заради моето его. Не смятам, че е редно. Другото, което не успявам, признавам се също така. Държа, когато поема такъв ангажимент, да го свърша пълноценно и както трябва. Но все пак... Да. Ти се играе, нали? Да, разбира се. Пак казвам, зависи с кой, какъв текст. Много е важно срещата да те провокира. Разбира се. Но много вероятно сегашната ти работа като директор се приближава по-скоро до режисьорската работа, отколкото до актьорската, нали? Да, по-крупно е, да. От този широк панорамен поглед, който трябва непрекъснато да държиш. Да, така е. Да се грижиш за всичко, да отговаряш за всичко ти. Да. Уморява ли те това? Не ме уморява, но имам чувството, че темпото е бавно. Темпото не ми е достатъчно. В смисъл, искам по-бързо да се случват нещата, а то няма как.
То си има технологично време, време на съзряване на всяко нещо. Искам по-добри, по-бързи постижения, по-бързи резултати. Това може би е актьорската припряност. Да. С пълното съзнание, че не е реалистично, но казвам какво. Умора не мога да кажа. Не изпитвам такава. Мотивирана съм, за да изпитвам умора. А когато предстои да правиш програмацията на театъра, да поставяш заглавията в афиша, които ще се работят, как процедираш? Избираш кои режисьори да каниш, избираш текстовете ти или разчиташ на режисьорите да си дойдат с текстовете, съобразяваш се с състава, с който разполагаш? Със сигурност първо каня режисьора. Това е първата ми стъпка, защото смятам, че този режисьор ще спомогне за развитието на трупата. Любопитен ми е и интересен ми е като присъствие в театъра. След което започваме да обсъждаме пиеси. Той ме предлага, аз мисля за други. Докато не стигнем до момент, в който двамата да сме съгласни за текста, минаваме през много четене на много текстове. Понякога не се случва толкова много текстове да прочетем, понякога в едно-две заглавия и имаме попадение. След което, разбира се, гледам трупата, с която разполагам, от какво имат нужда в момента, в каква посока да се развиват. Признавам се, аз мисля много за актьорите си. Може да не ми повярват, но това е така. Защото няма нищо по-лошо да бъде използван един актьор в амплоа. Това го клишира безкрайно много. Това го прави и нелюбопитен, и неискрен. Спира му пътя, спира му развитието. Всичко. Средствата, спираш търсенето на средства. Да. Сега, вероятно, когато наближават церемонията по аскерите, твоето внимание е насочено не толкова към изгряващите звезди, а към представленията и към режисьорите. Аз имам ритуал за аскерите, всяка година ги гледам и се вълнувам, защото много голяма част от приятели взимат... Не е само към представление насочено. Вълнуваме какво се случва, кой в момента, аз дали съм успяла да го гледам това представление, колко любопитно. Това ми дава много информация и ми е любопитен. Всички са ми любопитни. Разбира се, за изгряващи звезди може въобще да не съм се фокусирала върху дадения актьор, а това тепърва ме фокусира. Любопитни са ми всички. Има си и залагане, и вика. Когато го вземе приятел. Разбира се. Има ли режисьори, които искаш да поканиш, още не си успяла да ги поканиш, с които искаш да работиш? Разбира се, аз пак искам да работя с Иван Пантелеев и с Галин Стоев. С Себастиан Хорват искам да работя от Словения, да ги поканя, но на този етап това не е много реалистично. И нови имена. Излизат много нови, любопитни режисьори. Интересно е да се работи. Дано да имаш късмета като директор, да направиш нещата, които ще бъдат забелязани. Дай Боже. Защото очевидно това е целта ти, това е мечтата ти, това е погледът ти напред. Да бъде забелязано това, което правиш, както и на всички хора на изкуството. Така е, това е постижение. Къде държиш статуетката? Аз веднага я подарих на майка си и на баща си. Колко хубаво. Веднага. Статуетката никога не е била при мен. Никога. Аз ти пожелавам много хубави спомени още да направиш в театъра. И като директор, и като актриса. Много вълнуващи срещи да имаш
с режисьори, с актьори и с публика най-вече. Дай Боже, благодаря много за тези пожелания. Благодаря ти. Благодаря.